Хитър Петър и жена. Веднъж хитър Петър рекал на жена си: хайде да изядем баницата на съседа. А че той да не е луд да ни я даде, бре мъжо, възкликнала жената. Слушай сега какво ще направим, казал хитър Петър. Аз ще почна да те бия, ти ще се развикаш и ще избягаш от съседите и ще видиш как ще изядем баницата им. И хитър Петър взел да бие жена си, а тя се разкръщяла и побягнала към близката къща. Съседът излязъл на двор и викнал: Петре, Петре, какво е станало да биеш добрата си жена? Как да ни я набия? Вече цяла седмица и казвам да ми опече баница, а тя марзеланата 5 пари не дава и тъй и не ми разточва баница. Така ми се е прияло. Стой, Петре, ние аби. Моята жена тък му е направила баница. Ела да вечеряме заедно. Хитър Петър и жена му влезли у съседите, разположили се на трапезата и бързо излапали половината баница от тавата. Жено, рекал тогава хитър Петър, ако съседът не ти беше поканил, щях да ти извия врата, ей така да знаеш. И той завъртял тавата и докато съседът те са усетили, двамата изяли и другата половина от баницата.